Здравейте, уважаеми зрители и слушатели на подкаста Мира и Андрей. Аз съм Андрей и днес имам специален гост. И това е моят гост, разбира се, Мира. Пак ме изненадваш с твоите неща. Всеки ден трябва да се изненадвам, иначе няма как. А, както знаете, във всеки един подкаст аз каня различни гости, но най-много ме гостува жена ми Мира. И с нея. Какво? Ще гостувам, какво да правя като маканиш? Добре. Ще гостувам. Аз искам да благодарим най-напред на нашите патрони, ставаме все повече, нашата общност става по-голяма. Благодарим на всички хора, които ни подкрепят, както в YouTube, така и в Patreon, така че това означава много за нас. Ами, днеска съм подготвила една тема за вас. От много дълго време не ми се случва да подготвям теми, понеже нямах време. Но през изминалата седмица, тъй като си стоях на работа, докато бях на работа, нямаше какво да правя. И ми хрумна една тема, с която ще си разискваме днеска а, с тебе. А, именно, а, какви са плюсовете и минусите, м които имат децата, растящи в чужбина? И тук не говоря специално, примерно, само за нашото дете или за определена група от деца-чужденци. Тук става въпрос за всички деца: чужденци, които растат в чужбина, независимо дали е в Германия или в някоя друга част а, на света. Uh -huh. Всички деца са подложни на различни предизвикателства. И в много, голяма, в много голяма част те имат много плюсове а, и разбира се и доста минуси от това, че примерно не растат в а, родната си страна. И тук на един лист съответно съм си нахвърлила някои неща, които днес ще си коментираме с тебе. Добре, това ще е много интересно. Аз да кажа на зрителите, че тази тема е изцяло от мира подготвена. Аз тук нямам пръст, нямам участие, така че аз повече ще слушам и ще коментирам и да видим какво ни е подготвила Мира за днес. Ами, разбира се, ти ако съсетиш нещо, също можеш да допълниш. Най-напред смятам да започнем с плюсовете, които нашите деца или всички деца, растящи в чужбина, могат да имат, като не живеят в родната си страна. Най-напред според мен нещо, което е много важно, децата израстват с повече от един език. О да, така е. И то, и то, дори без да го иска родителя, те ще си научат и езика на държавата, в която живеят. Абсолютно. Като започнем, примерно, ще дадем естествено пример с нас, с нашото дете, но предполагам това въжи и за останалите деца, независимо от коя страна идват, независимо в коя страна живеят. Примерно, Марианка в момента знае български, знае немски, в момента учи английски, стават вече три чужди езика. От до година ще започне да учи латински, стават четири. И от осми клас ще започне да учи италиански, стават пет езика. Това автоматично обогатява всяко едно дете от, само от факта, че расте в чужбина, то автоматично знае повече от един чужд език. Естествено, примерно, децата в България също учат английски или немски или френски, някакъв чужд език, но предимството, което има децата в чужбина, че те автоматично знаят повече от един чужд език. Аз и друго искам да добавя. Едно е просто да знаеш някакъв чужд език, както Примерно, ние с тебе говорим или опитваме се да говорим на немски език, но той на нас не ни е майчен език, mm -hmm. докато при децата, те израстват с два майчина езика. Сега някой ще каже, че майчен език е само един, но според мен, ако е едно дете ти си му говориш на твоя роден език в нашия случай на български, и то израства в съответната държава, както е при нас в Германия, Детето автоматично израства с два майчини, майчини езика, и според мен много лесно може да превключи от един и на другия, без изобщо да се замисля. И те и да го правят децата фактически. Именно да. Те го правят и това е много голям плюс за децата, защото съм чела статии, че децата, които израстват с повече от един език в къщи, на тях е много по-лесно след това да възприемат повече различни езици и учат съответно повече чужди езици много по-лесно. Да, аз дори знам, че самия мозък на децата се развива по начин, по който едно дете, което. Нали, което има само един майчен език, не може да се разви по този начин. А, когато си двулингвист. Линг, Билинг. Да. Uh, двуезично. Двуезично, да. Тогава е много по-лесно. Не, то. Не знам дали е по-лесно или не, но просто мозъка на тези деца започва да работи по друг начин. И според това, което съм чел, това нещо развива интелекта на детето. И то може да се справя много по-лесно с, да кажем, различни житейски трудности. И според мен, примерно, при децата това нещо е много по-лесно да учат много различни езици, защото колкото повече му натоварваш мозъка на едно дете, за него е толкова по-лесно и може да му се разгърне повече потенциала на самия мозък. Докато при възрастните, както примерно сме ние на по 40 години, uh -huh. е много по-трудно, примерно, да запомняш вече uh, чужди езици. За съжаление. Mm да. Не, че е невъзможно, но усилията, които трябва да полагат възрастните, за да възприемат нов език, са много по-големи, отколкото, примерно, усилията, които трябва да, въз... да положи едно дете, за да възприеме а, нов чущ език. Да, и когато детето израсне с два езика, с два майчини езика, както казах, самият му мозък, самият му интелект, имам чувство, че се отваря и може да решава много по-добре различни проблеми и различни задачи, да се справя с различни ситуации, нали, но това си е моето субективно мнение. Ами аз също мисля така, това беше първата точка. Първият плюс а, за децата, които растат в чужбина, че израстват с повече от един чужд език. Uh -huh. Както казах, в България децата също учат чужди езици, но те основно си комуникират на български. И чуждите езици ги учат примерно в училище, uh -huh. докато децата в чужбина знаят минимум, минимум два чужди езика. Защото държавата в която живеят, в случая примерно Германия, английски започват да учат още от основното училище, от трети клас. Така че английският той се води като, така да кажем, като задължителен чущ език. Тоест няма такова, аз не искам да уча английски. Не. Английски е задължителен за всички деца. Английският е задължителен. В основното училище английският започва да се учи съвсем така, само думички, не толкова нали, прецизно, но вече от пети клас, от тая година, ти знаеш, Марианка имат в гимназията 5 часа на седмица английски и учат и граматика и всичко, всичко което си е необходимо, за да научиш един език и доста, доста наблягат на него. Да кажем, че немския, който го учат в училище, също е по 5 часа на седмица, да. което означава, че английския се учи толкова време, нали колкото и немския, със същия интензитет. Съсъщият, със същите темпове да, и а, английския в момента също им е толкова важен, колкото и немския. Което, го, което, извиня че та прекъсвам, което го смятам за много важно, защото в днешно време знаетенето на английски е а, просто задължително, да не кажа. Да, така е. Аз мога пак едно такова кратко от, отклонение да направя, както обичам да правя винаги, а, когато, всъщност не когато, сега в момента се търся място за аузбилдунг и понеже нали, очаква се да се взема сертификата за B2 по немски язик, но с какво се сблъсквам? Сблъсквам се с това, че а, няколко от фирмите ми искат и сертификат по английски язик на същото ниво B2, което си е доста високо, а пък аз нямам такъв сертификат. И сега така ще стане, че заради английския язик аз няма да имам възможност или поне така да го кажа, ще ми бъдат намалени шансовете и възможности да започна аусбилдинг, въпреки че вече доказах, че мога да говоря на немски язик на едно сравнително добро ниво. Чакам си просто сертификата да ми бъде издаден. И така става, че да, аз имам някакви познания по английски язик, но те със сигурност не са толкова добри, колкото по немски език А едно време беше обратното. Да, не може да ти имаш познания по английски, но не може да ги докажеш с сертификат, защото не си посещавал курс. Първото, което е, В момента мозъкът ти е привключил и говориш на немски и говоренето на английски ти е по-трудно. Разбираш, че теш. Разбираш какво се говори, но а, просто самия мозък ти размишлява в момента на немски, така да се изразя. Да, дори да се опитам, аз, аз знам думите, нали, ако искам да кажа нещо на английски, но просто ми идват на немски отвътре, иначе, а, понеже аз заспивам с телевизор и с YouTube, сега пак хората ще малинчуват. Вие нали, много здравословно живеете. Но аз така съм си го определил за добре, заспивам с телевизор и с YouTube, иначе на тъмна стая на тишина не мога да заспа. почва постоянно мозъка да ми работи. И а, повечето видеа, които гледам, са на английски език, т.е. аз разбирам на 100%, но а, заради факта, че се намирам в Германия на мен ми е трудно да. Думите да ми дойдат на английски язик постоянно. Примерно, вместо фрог ще кажа фрош, или вместо Fire ще кажа фоер, или с всяка една дума, или те бяха сходни думи в случая. Но по принцип, ако искам да кажа нещо, ще ми дойде на... На... на немски язик. Да. Добре, краткото отклонение мина. Сега продължаваме с втората точка, която съм си записала, а именно. Децата се учат да приемат другите, независимо от това какъв цвят на кожата имат, независимо от това откъде идват, каква религия изповядват, как изглеждат и така нататък. Това е малко в, противопоре... в противоречие с предната тема, която бяхме правили за мобинга или мобинг, така да се каже психическия турмоз в училище, защото имаше много хора, които не знаят какво е мобинг, съжалявам за което аз мислех, че тая дума и в България се използва но явно ами, не. тя по принцип е английска чуждица, дори не е и немска чуждица, така че би трябвало да е известна на повечето от българите и тя до такава степен е, е станала известна като чуждица, че се използва дори тук в Германия. Всеки казва мобинг. Ами аз останах много изненадана, защото имаше много хора, които питаха какво е мобинг. Съжалявам, аз мислех, че хората е, знае, тая дума е малко с противоречие в днешната тема, но въпреки това, децата, които израстват в чужбина, според мен се учат на повече толерантност, те стават по-толерантни към останалите деца, към останалите чужденци, към независимо, примерно, каква религия изповядват, независимо от това какъв цвят на кожата има. Има другите деца, така че според мен това е един плюс за децата, растящи в чужбина. Да, абсолютно съм съгласен. А, когато едно дете, детенце още от малко, вижда около себе си, примерно, хора с друг цвят на кожата, с друга религия, с други култури. Uh, тогава детето ще свикне с тези неща и ще, как да кажа, ще се изгради самосъзнание на един мултикултурен свят. Няма да стигне да се ограничава само семейство традиционно, религията е християнство, православно, всичко друго не върши. Ограничаваме се само с това, всички трябва да са бели. Всички с изрязани ногти, всички постригани, както беше едно време, всички подстрои, няма значение кой фаниш, всеки един и същ. Нали? Тук в чужбина, особено в Германия, ма предполагам, че и в другите западни държави, където има повече чужденци, това нещо вече не е така. Всеки може да се облича както си иска, да се изразява както си иска. И аз не мисля, още един път да кажа, не мисля, че това е нещо лошо след като всеки човек си спазва правилата и законите на държавата, в която се намира, ако ще не в Аллах, не в Буда, ако ще в в квото иска да вярва. Хари Кришна. В Хари Кришна стига да не ми пречи на мен, аз съм окей okay със с всичко. Според мен това наистина е голям плюс за децата а и до някъде за за хората, които живеят, в смисъл и за възрастните, които живеят, защо се учат на толерантност? Според мен не искам да обидя хората, които са в България, но смятам, че хората в България не са толерантни към различните, към чужденците, към хората от други държави, хората с друга религия и хората с различен цвят на кожата. Ами ти виж какво става то. Първото, което е в България, няма чужденци. Т.е. дори хората, които сега мигрират от а, държавите, където има войни там, афганистанци, сирийци. Те само минават транзит през България. Да, аз да, да предположим, че има някакви чужденци. В смисъл, ти си работил едно време като работеше в, в България. Имаш един колега от Германия, беше германия с човека. Как се казваше, Андреас. Андреас. Да, и той не беше, не беше социализиран, не беше приобщен към останалите колеги. Това е поне което ти си ми разказвал. виж сега, сега за един човек, това е малко частен случай, няма как да според един човек да си изграда цялостно мнение за чужденците и как българите гледат на чужденците, но фактът е, че той не беше толериран, но и той като че ли самия не искаше да се интегрира. Той си говореше на английски език, защото пък никой от нас в самия завод, там където работихме, никой пък не знаеше немски. То в България немски език е някакво табут, имам чувството. Та, човека говореше английски, но пък много малко и от моите колеги говориха английски, по, по това време, когато аз работих там. И аз, тъй като знаех английски, можех свободно да се общувам с него. А, тогава пък по това време, пък никога не съм си мислил, че ще дойда в Германия някой ден. И че камо ли, че мога да говоря немски и то е сравнително добре немски. Но да, а... Живота по някой път е много шарен. Така е. Но да, според това, което чета по медии, по коментари, във фейсбук, социални мрежи. Така, чужденците самата дума, Чужденец в България е мръсна дума. Не, не говори добре за, за нас като народ. Ние, ние не харесваме чуждото, обичаме си нашото. Не, са много толер... не сме много толерантни българите към чужденци, които са в България. Това е мое мнение. Субективно? Субективно, разбира се, в смисъл това, което, което ние сме видяли, това, което сме прочели и така нататък, така е. доколко е важно, доколко е, доколко е вярно, не, не мога да потвърдя, защото ние отдавна не сме в България, така че според мен това е голям плюс за децата, които растят в, растат в чужбина, стават толерантни към другите хора, което според мен е важно, защото света е твърде шарен, ние сме граждани... На този свят, на, на, целия, на, на целия свят можеш uh -huh. да отидеш където искаш така е. и да се чувстваш еднакво добре, ако щеш и в, на другия край на земята. Абсолютно. Това е също, примерно, все едно да отидеш а, в Китай или в Индия, или в Африка, в, където са, хората нали са чернокожи, и да се чувстваш ти изолиран, защото, примерно, си бял. Ама ти може да се чувстваш аз смисъл от това, че че Германия или че Европа е по-така толерантна към чужденци, към различни раси и религии, това не значи автоматично, че ти ако отидеш в някоя африканска държава, ти ще бъдеш толериран. Окей, сега не знам. Не съм, не съм бил никъде, но да, има части на света, като Индия примерно, където като дойдат чужденци, особено европейци, и всичките гледат като цар. <сък> да, факт. Така. Но Предполагам, че има държави, където може би не гледат много добре на чужденците, ама от държава до държава си има разлики. Абсолютно. Третата точка, която съм си записала че децата имат възможност да изследват различни култури. Пример давам в училището, в което учи Марианка, те са мултикулти. Има деца от всякъде. Не са само германчета, има деца от, от всякакви страни, не uh -huh. само европейски, има чернокожи деца, има деца от Индия, от Португалия, от а, Бразилия, откъде ли не. Uh -huh. И по този начин, когато децата общуват помежду си, могат да научават нови неща за другите страни. Или, примерно, им организират в училище а, интернационална седмица, децата да представят своята държава, примерно, да занесат нещо типично за ядене, или, примерно, да представят държавата, от която идват, а, интересни факти, а, Какви, какви важни неща има в а, държавата, от която идват и така нататък. И по този начин децата могат да научават много интересни факти за други, за други страни. Mm -hmm. Абсолютно съм съгласен, да. Така че това също е плюс, който смятам, а, че трябва да се отбележи за децата, растящи в чужбина. Следващата точка, която съм си отбелязала като плюс, а, че децата стават по-отворени към останалия свят. В положителен или в отрицателен смисъл. В по... положителен смисъл, съм го mm -hmm. написала. Да, еми да, то е свързано и към другата точка. Mm -hmm. Естествено, те могат да, да съберат и негативен опит, но както аз обичам да казвам, лошия опит е най добрия учител, mm -hmm. в който също няма нищо лошо. Но смятам, че децата когато а, общуват с, по... с деца от други държави. Стават по-отворени към останалия свят, стават по-любопитни, имат желание да научават още нови неща за другите страни. Така че това е мое мнение. И според мен спират да мразат. Защото при нас сега пак ще малинчуват, ама българин е изпитвал омраза към всеки, който е по-различен. Ти си на значи си... Ай, не струваш. В mm -hmm. родопите всички сте помаци. Значи... Пълмации, виж как звучи гадно. Разбираш ли? Ми не, това са българи. Какво остава за някой човек, който идва от друг континент, например? Е, виж го, той е дръпнатия. Или... Или човек, който е примерно от ромски происход. Естествено, има изключения, но има и много хора, които са независимо, че са роми, са интелигентни, образовани, работят и така нататък. Така че не може да слагаме всички хора под един знаменател. Не ми да. В крайна сметка, ние затова махнахме, защото. За нас това нещо е токсична среда, да мразеш постоянно всичко, що е чуждо, всичко, що е с различен цвят на кожата, всичко, що има друга религия, въпреки че човека си спазва всички закони и ни ти е направил нищо. Mm -hmm. И ти да му слагаш епитети, нали, без да ги казвам. Какви са това нещо? За мен е токсична среда и се радвам, че вече не съм в нея. Последната точка, която съм си е отбелязала като плюсове за децата, които растат в чужбина, тя обобщава всичките неща, които до сега говорихме, а именно, че децата стават по-толерантни към другите. Еми, mm да. -hmm. В смисъл това обобщава всичко, което до момента говорихме. Децата стават толерантни към останалите хора. И се научават да приемат другите хора такива, каквито са. Или дори да не ги приемат, просто да не ги обиждат, да не изпитват омраза към тях, или неприязън, или някакви такива негативни чувства. Или да помислят преди да поставят епитети, като видят някой, когато човек е израснал и с други деца, които са примерно чернокожи. И вече си станал голям и видиш някъде чернокож. А, ти няма веднага да му кажеш, абе, ти, ай сега да не я казвам тая mm -hmm. дума. Човека ще има разбиране, защото като малък, примерно, се е играл с други чернокожи. Нали? Аз пък примерно много. Аз имам чернокожи колеги на работа, аз пък се разбирам супер с тях. Откъде имаш колеги? Ами, по. Дови, Дови е мой колега, той е шофьор при нас, мисля, че идва от Того, ако не се лъжа. Мм, Сани, Сани не знам откъде идва. Огана май каза. Не знам не откъде, отгана. не знам откъде идва Сани, той също е чернокош, аз се разбирам прекрасно и с двамата. Имам още един колега, Исов, и, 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 и той не знам откъде идва, някъде от Африка, но и с него се разбирам чудесно, в смисъл Човек трябва да се научи да, да приема хората като хора, независимо а, какъв цвят на кожата имат. Mm -hmm. Или каква е религия. Така е. Ами, това бяха плюсовете, които съм си записала. Сега да обърнем внимание на минусите. Те минусите, които съм си написала, са само два минуса. Тоест, според тебе, според това, което си е написала, децата имат повече плюсове от това да са в чужбина, да израстват чужбина, отколкото минуси. Ами така излиза според мене. Добре, дай да видим. Ами сега ще ги кажа, ако ти нещо друго се можеш да допълниш, но на мен просто това ми дойде така на прима виста. Минусите, които съм си записала, първия минус, а, че децата растат далеч от родината си, а, като най-голям минус съм го записала това. Да, така е. А, далеч от въртовчеди, от близки... И смятам, че това по принцип ъм, ги ъм, ощетява, защото, примерно, Марианка тя не си е виждала братовчедите никога, само една братовчетка се е виждала веднъж, но те бяха доста малки. Не се среща с другите си братовчеди, понеже ние не си ходим често в България и смятам, че това е минус. По същия начин не се среща често с баба си и с дядо си, това пък го смятам за най-огромния минус от това, че примерно не сме mm -hmm. в България. Среща се с баба си и с дядо си онлайн, когато се чуваме или веднъж в годината и веднъж на две години, когато баба и дядо и дойдат на гости. Така че според мен това е един от най-големите минуси и понякога нещо, което ми тежи. И ми става неприятно, че тя примерно няма тая връзка с близки роднини, които имаме в България. Но в крайна сметка човек не може да има всичко в този живот. Еми, за съжаление не може. Човек трябва да си избере кое е по-важно. Кое е по-важно. Е по така и следващия минус, който съм си записала, че а, не винаги майчиния език остава водещ в а, общуването, когато децата са в чужбина. Това е естествено мое лично мнение, при някои хора може да не е така, но това, което аз забелязвам, че нашото дете в момента предпочита да говори на немски, а, справя се много по-добре с немски, отколкото с български, ако трябва да го сравняваме. На български е понякога доста трудно да се изразява, Естествено, ние се опитваме да я коригираме, да я поправяме, но когато тя е била цял ден в училище, в немско говоряща среда, когато ние сме били цял ден на работа, също в немско говоряща среда, понякога така се получава, че български език, за съжаление, остава някакси на заден план. Да, така е. Много си многословен. Ам, какво да кажа? Опитвам се да хем мисва тук дали работят всички програми, хем мисля какво да кажа. Да. Да. <къв> какво да кажа? Ами нещо друго, ако се сетиш като минуси, може да споделиш. Аз само тия два минуса съм си записала. Ами аз, аз така, на мен не ми е много лесно изведнъж да ми хрумват някакви неща. Аз като тръгна да обработвам информация, аз си правя мисловни карти и такива неща, докато изцеда всичко от една тема, така да се каже. При мен е по-различно, мен като ми дойде на, на, къл някоя тема, трябва да, да седна и веднага да ги нахвърля нещата, защото иначе съм го забравяла в следващия половин час. Да, да, това е едно, като се сетиш нещо да се запишеш, но аз за да разнища нещо или да добавя нещо, на мен ми трябва време, мен ми трябва да се направя мисловна карта, да се нарисувам, имам и програми даже. Какво се смееш? Това да, мъж. И да, еми, това е което ти си казала. Да, аз също, също съм на твоето мнение. Така, има плюсове, има и минуси. Да, още един минус, който примерно мога да допълня. В момента се сещам. Примерно някои деца не им е толкова лесно да се адаптират в чужбина, в дадената среда. И а, имат, примерно, проблем с общуването, а, не могат да си намерят приятели. Това също мога да го отбележа като минус. Особено, примерно, когато някое дете отиде в чужбина, когато вече е на една така по-осъзната възраст. Но точно това е, ако едно дете дойде по-късно, като тинейджър, примерно, може да му е малко по-трудно, докато свикне с всичко, с езика. Иначе, ако детето е от малко от тук, Смятам, че няма да има никакви проблеми. Да, според мен, проблемите би. би биха дошли а, от това. Ако детето примерно, дойде на някаква по осъзната възраст, примерно 8-9-10 години, както примерно е Марианка в момента, учила е в България, има си там някакъв кръг от приятели, които си е създало, изведнъж ще го спускаш в някаква чужда страна. Първо, то не говори съответния език, второ, м приятелите му ги няма. Той идва съвсем а, в нищото, без приятели, само, примерно с родителите си, и според мен това би било голям минус и стрес за дадено дете, поне в началото, независимо в коя държава. Ага. И, въпреки че децата по принцип много бързо се адаптират, но все пак има случаи, в които това става доста трудно, децата след това имат нужда да поговорят с психолог. А, и да им се помогне да може да навлезнат по-лесно в дадената среда. Uh -huh. Така че това също го определям като минус. Окей, okay, значи станаха 4 на 3, така ли? Ами, да. И все пак плюсовете според мен са повече. Да, то според мен не е въпросът на самата бройка на плюсове и минуси. Въпросът е всеки минус и всеки плюс каква тежест оказва върху решението. Това дали детето ти да живее в чужбина или в собствената си държава? Абсолютно така е. В смисъл, аз не съм целяла, примерно, да напиша повече плюсове, пък по-малко минуси, или да кажа, примерно, колко е хубаво човек да живее в чужбина, пък колко е гадно да си живееш в родната страна. Не, естествено, нямала съм за цел това нещо. Просто исках да си изкажа моите мисли и. Да споделя примерно според мен какво дава повече а, на децата, които, които живеят uh -huh. в чужбина. Надявам се хората да не го приемат негативно. Нямала съм въобще това в предвид. Просто това си бяха мои размишления. Ами виж, а той е, има хора, които тиквото и да им кажеш, ще приемат всичко негативно. Ами аз не мога да им помогна на тия хора като така мислят? Смисъл, Това си е да. тяхна работа. Ние изказваме нашето мнение. Нашата позиция и това, че някой няма да бъде съгласен с нас, е негово право. И аз съм, смисъл, той е съвсем окей, естествено, че има хора, които имат различно мнение от нашото, така че аз съм окей с това нещо. Нямам против. Да оставим хората да пишат, да си кажат мнението, какво според тях е по-правилно. Детето да, да стои в собствената си държава или по-добре в чужбина, да, да си кажат техните плюсове и минуси. Ние ще ги прочетем тия коментари. И ще минат през нашото ситце. Се. Ти сега не трябва да казваш <сък> така, защото ще спрат да пишат. Не, не да ти кажа, те не спират да пишат. Той някой, ако иска да си каже мнението и ако иска да си каже обективното мнение, тия коментари винаги са а, допуснати. Но ако някой, въпреки това, реши да обижда или да ни накърнява нашето самочувствие и достоинство, ами няма да бъдат допознати mm -hmm. тия коментари. Това е ясно, но въпреки това пишете, ние ги четем всички коментари. Да. <сък> Добре, това беше май за днеска. Ами, аз мисля, че това беше за днеска. Надявам се да им е било интересно на хората. Очакваме, естествено, коментари към темата. Аз бях Мира, гостенка на Андрей днеска. Ще се видим отново в следващото видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, да лайквате, да коментирате, да станете патрони и членове на канала. Ще се видим отново в следващото видео. Чао! Сервус.